Здравейте! Аз съм Калоян Кичев, вие сте с предаването Поточи. Спомням си още преди около 15 години прочетах в книга по йога, че човек трябва да пие вода 1 час преди хранене и най-малко 2 часа след хранене. В общи линии, през по-голямата част от времето, от тогава до сега, този принцип го спазвам. Спазвам го, защото това, което прочетах като обяснение, ми се стори доста логично и една добра практика, един здравословен навик, който, ако си създам и утвърждавам, той ще носи ползи и ще е по-близко до природното. Вода не се пие след хранене 2 часа, защото разрежда стомашните сокове и храноспиването се забавя. Особено пък водата, ако е студена, тя води и до спазми, което води до по-бързо освобождаване на храната от стомаха. Това води до недобро храносмилане и ред други неблагоприятни процеси. 1 час преди хранене понякога е 30 минути. Ако съм много жаден, съвсем спокойно мога да пия вода и след 30 минути да се нахраня. Има случаи, в които много редки случаи, в които не съм го спазвал. Примерно, ако ям много суха храна, си пивам малки глътки, малко вода, но това се случва рядко. По-добре е в храната, към храната да се добави салата, в която има достатъчно вода, или преди храненето да се изяде плод. Така че спазването на това да не се пие храна вода непосредствено преди хранене и до 2 часа след хранене си остава една добра практика, която прилагам. Споделям ви, ако ви е полезно, да помислите, да прочетете повече и евентуално да си подобрите живота. Аз благодаря на тези, които са написали и издали книгата, която прочетех, на всички тези живи хора, които около мен утвърждаваха това, за да мога аз да го приема и приложа. Всичко най-добро, до нови срещи!